Хубаво на пазарих от Лидова. Сега трябва да оставя ранчиката с пазара в камиона, защото си 2-3 часа заминавам. И така, от Хамбург ще ходя в Аусбург. Пак. Цяла раница. Пил с пазар. Ядем какво става тук. Всичко е тип-топ. Наред букето дигнато. Фитингите са дигнати. Тук закачаме контейнерите на тия фитинги. Как съм паркирал точно до камъка. Браво, голям съм специалист. Браво. Едва се побирам в джоба. Това е едно джобче. И всеки ден вечер, сутрин се търся място да паркирам тук. Близко до квартирата такива джобчета. Трудно се намерят места. Но къде свършва джоба. И аз съм влязал. Браво. Камиона ми е Мерцедес. Регистрационният номер е немски. BCU 1782 Deutschland. Това е, приятели. Ще се подготвим за работа днеска. Чао, чао и приятен ден.